Чувствате се уморени? Нямате енергия. Ние имаме решение за вашите проблеми. Боза Явор. С нея ще се чувствате по-щастливи и заредени за цял ден. Боза Явор засища и душата, и сърцето. Брат, много ще изложа на тия мотори, изобщо не съм готов. Спокой, брат. Пи една фанта и се чувстваш фантастично. Ей, това е уникално, yes. Вече съм готов за моторите. Фанта, защото няма да пиете миринда. Хасане, ти с мъже ли излизаш? Това лято. Това е ше и аз го обичам. Ох, само ако нашите разберат. Се пригответе Нас нищо няма да ни раздели. за най-драматичната любовна история в българският ефир. Майко, брат ми излиза с друг мъж. Изпълнена с интрига. Сине, дойди го това момче. Може и свестен човек да се окаже. Благодаря ти, тата, че ме разбираш. И неочаквани обрати. Аз ще го изгубя заради теб. Крива любов. Само по The Boys TV. За пръв път влизате в Майнкрафт. Нямате си на представа какво да правите. Чувствате се изгубени. Приятелите ви не спират да ви тормозят и да се гаврят с вас, а вие не може да направите абсолютно нищо по въпроса. Тогава сте дошли на правилното място. Уроци при шефа и компания. С наша помощ ще станете господари на паркура. Ще бъдете непобедими на ПВП. Ще строите къщи, както Бойко строи магистрали. И ще придобиете още много безбройни умения. Затова не чакайте, запишете се само за 4 лева и 20 стотинки на час. Побързайте и станете добри на Майнкрафт сега! Пицария Доминус. Още с първата крачка през вратата се усеща приятната атмосфера. Тук мирише на хрупкава пица, хората се забавляват, хапват пица и си говорят. Най-вече се смеят. А пицата, тя се приготвя на една ръка разстояние, пред очите ни. Заповядайте в пицария Доминус. Ако не друго, там ще намерите любовта. Винаги хрупкава, винаги вкусна. Пица Доминус. Бояна, трябва да отслабнеш. Нутела за създаване на сладки спомени. Знаете ли за Северозападния район? Никич, не може с тази снимка. Никич, не може с тази. Здравейте, Как се казвате? Минускар Петров. Здравейте. Как се казвате? Не се спомням.
Гледайте, ние как сте. Мърди се спри. Тук се намираме в Ловеч. Не, Природата е доста разнообразна. Съботите обичам да ходя на Стара планина. Съботите обичам да ходя на Стара планина. Защо? Съботите обичам да ходя на Стара планина, да се разхождам. А вие тук ли живеете? В Ловеч? Ловеч, да. Добре, а вие какво знаете? Забравих какво говоря. Боза Явор засища душата и сърцето. Ще изложа. Спокове! Мария, Че той не мога да запомни. Добре. Не бе, той падна, той спря. То тогава ти ще му дадеш това. Чай, аз погледнах на Аз гледам през цялото време. Това е ше! И аз се Не обичам! гледай към камерата, бе, тапак! Това е ше! И аз се обичам! Го! И аз го обичам! Само ако нашите разберат. Чакай да ти кажа, давай. Майки ти Мартине, те. Нас нищо няма да... Не гледай камерата, бе, тупун! Ама- Сине.